Мотоклуб The Riders Ямбол и община Тунджа ще извършат съвместна акция по косене на тревните площи в лесопарк Бакаджик. Поводът предстоящият мотосъбор в местността и желанието за осигуряване на по-приветлив вид на емблематичния за региона лесопарк. Предвид съвместното мероприятие мотосъбора, което ще бъде проведен в дните от 6 до 8 май, заедно с мотоклуба в Ямбол, предвиждаме мероприятия, свързвани с подобряване на околната среда, малко залесяване, почистване на средата, възможности оглеждаме за поставяне на кошчета за отпадъци, така че да могат всички граждани, които след приключването на събора и в почивните дни ползват този парк, да се възползват от тези възможности. Нашата обща идея е с всяка измината година да търсим възможности с участието на общината и с заинтересованите ползватели на местността да правим все по-благоприятно мястото и по-красиво и удобно за ползване. Предвид и настъпващия летен сезон или по-скоро сезона за ползване активно на парка, ние предприемаме буквално действия от утрешния ден с подготовка на пътя до Бакаджика. Започваме с окосяване на банкетите, почистване и отстраняване на храстите, които са надвесили над пътя, опресняване на маркировки около местата, които са най-критични, съответно пътни знаци, и по този начин да направим пътя по-безопасен за движение на превозните средства. Приемаме при сърце инициативата, ще направим всичко възможно да почистим, да сложим кошчета, всичко да бъде както трябва. Смятам, че този парк е на всички ямболи и на околните села, понеже всички го ползваме. И отправям апел към всички хора, кой с каквото може да се включи в нашата кампания. Защото мотосъбора ще премине и парка остава на всички нас. Мотосъбора ще премине, но да, както вие казвате, парка остава за всички нас и ние трябва да оставим нещо за следващите поколения. Припомняме, че само преди няколко дни отново съвместна акция на общината и мотоклуба доведе до залесяване в местността и създаване на алея от борчета от името на мотоклуб The Riders.